бисквитките, ръцете горе! Хей, я да видим бисквитите. Кой има бисквити? Давайте, горе! Някой пробва ли вече бисквитките? Аз ще ги пробваме ли? Харесаха ли ви, който ги е пробвал? А искате ли да ни помогнете да снимаме един много бърз тикток? Значи всички ръцете във въздуха, Жеков ти на позиция, на 3 крещиме и махаме с ръце горе. Ние сега ще се фанеме за ръце, идваме напред и избухваме. Готови ли сте? Едно и половина, 2, 3. Страхотни сте, обаче някой ми липсва на тази сцена и нещо не мога да се сетя кой е това. Някой много пухкав. Оранжев, забавен, кой? Аз не се сещам. Лава Бер, така ли? Мале, ами добре, когато аз кажа лава, вие казвате Бер. Лава! Лава Бер! Нека да посрещнем Лава Бера. Нокаут от начало! Силни аплодисменти за Лава! Айде, Лава Бер, сега искам да покажеш на нашите приятели колко добре танцуваш всъщност. Готов ли си? Раз! Най-добрата танцуваща песка. Лава Бер! Everywhere! Лава Бер! Everywhere! Лава! Сега, давай! Мечо, покажи си любимото танцово движение. Царя на купона. Гладна мечка не играе, а за жал да не спорим. Аре, взимай Лава Бера, няма Хора, Абе, да вземем да върнем припева. Силни аплодисменти за вас, много хубаво пеете! Сега ще пееме след малко пак. Приятели, предстои ни наистина един вълшебен ден, изпълнен с изключително много коледно настроение и коледна магия. Нямаме търпение да се запознаеме с всеки един от вас, да се снимаме. Обичаме ви, ще пееме ли пак? Айде! Добре, аз мисля да изпеем. Няма спирачки, какво ще кажете? Знаете ли я?